Който и да ме пита, зареждам на Бенита. Здравко, защо се прибираш сега? 6 сутринта е! Ти срам нямаш ли? Семейство нямаш ли? Деца, жена, коса не ми остана от тебе! Защо сега се прибираш? Отговори ми! Аз не се прибирам. Аз само долу да си взема гайдата. Ооо! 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 25 години тутурутка, смях до дупка. Тутурнето 20, концерти в летни театри. 9 септември, Плевен. 10 септември, Велико Търново. 16 септември, Русе. 17 септември, Добрич. Концерти в летни театри. Начален час 20:20. Тутурутка, смях до дупка. Билети в мрежата на Грабо.